Здравейте хора! Всеки момент започвам да гледам матча Реал Мадрид Арсенал и Байер Мюнхен Интер. Мисля, че съставите и на двата отбора са перфектни. Валверде най-после е халф, но Рай ще ги накаже с перфектни ще накаже Реал отново с перфектни свободни според мен. Като заклет фен на футболен клуб Барселона, аз разбира се съм за Арсенал. Искам финала да е Барса Арсенал. Другия ми втора ми отбор са Левски и Байер Мюнхен, така че днес също се подкрепям и баварския тим. Съставите са перфектни. Мисля, че тези мачове ще се получат перфектно. Аз и моите приятели сме се хванали на един блок. Аз и моят приятел Алекс сме за Арсенал, докато моите двама приятели Криси Господинов и Криси Караманов са за Реал Мадрид. Така че този мач ще бъде перфектен, дами и господа. Последвайте ме за още такива видеа и харесвайте видеото. Довиждане! Хубав ден! До нови срещи! И утре ще бъдисваме яйца да дойдете и да харесвате. Чао!